Айде! Заповядай. Айде другия. Тъй. Аз какво ще държа правите всички ви, изобщо? Нарича се танц на оплождането. Не, пани ме секундата. Yes, give it to me, please, man. Give it to me. Не падай! Така, леко, леко сега, един по един. Един по един без да пускати. Айде. Бошка, айде. Аз съм се хванал! По-надолу слез! Страх ме е по-надолу. Пусне. Някой се държи. Каза по-надолу се пусти! Вие ме разсънихте, бе. Я мяшка се... Някой да се хване за мене. Да, чакай. Добре, хванахте. Може да ме пуснеш, аз се държа. Какво е това твърдото? Няма да пиша. Тонка. Маля, държа се за кура на Влади. Тонката ме хвана Имай му доверие. Той е сирен. Много чекия, през много чекия минал. Спокойно. Виждам. Тонка, боли ме! Рано ще забелязваш. Айде си! Тръпни ме! Той ме фанал за хуя, боли ме! Не! А Владито питаш ли го? Продължай така, много ми е приятно. Сега ще слуша. А какво? Аре, мане бе, аре бе. Аре бе. Ще падне! Иване, Тонка, някой слизам свършиш по-надолу, този акт само с за затвор, нали знаеш? Тонка, почни да се въртиш. Да ги изместиме, да ги разкара, да паднат. Фани се за него! Хвани ми за кура. Моля. Тонка, готов ли си? Единия държи крака, другия се е хванал за... Държи се! Ама. Аре бе, Лотър. Аз ще кача нагоре! Добре, ще ти взем краката. Не! Метамфетаминчета в краката ти. Дай си. С повече вкус, повече удар имат. Не мога! Аре бе. Катери са надолу, като се едно, че сме стълба. Дай да се залюлем. Напред. Назад. Чакай, спи да ме мъкте! Напред. Назад. Напред. Чакай! Назад. Ама, ай, така. Ма спира сега, просто ми пусна всичките. Така, бъди готов да се пуснеш. Ама някой е много далеч. Магнита не действа. Не действа магнита. Бошка! Феромагнита не действа. Така, добре. Айде сега. Напред. Назад. Дай да зарулим. Напред. Назад. Ето и твоето назад е Здраво. което на мен. Напред. Ръцете ми. Ама, кой се пусна? Тя ще си промена сензитивито с контролер, се движи като някаква бабка. Това сега тук по-го знам, да. Тонката вече падна. Тук е какво трябва да правим. Такъв убил късмет. Така, леко. Май да си дебеля газ. Не! Пусни ме! Пусна! Че си? Дигни ма! Пусни ме! Няма Как го Или му вдигнеш или падаме двамата. Аз ще ви помогна спокойно. Не, защо съм... Никога повече няма да помагам. Никога повече няма да формата с глава. Кота, аз бе. Превести го! Ох. Така. Ау. Не мога да така да скажа. Oh, we don't speak Turkish here. Turkish, ja? Мане, виж по имаме. Голям. Опа. Някой сте. И че имаш турска публика. Нали? Арабска? Турска. Не. Те турците са араби малко. Не, турците са пак арабска нация.
Do you like Turkey Ма- написа? Може Директор. може бабите им да Yeah, четат I love Корана. Turkey. спокойно. Very cheap clothes from Turkey. Да. те не са като моята баба. Истанбул, те the very good trading port for The very good. България. Yeah. Win Bulgaria, ляв Абе, я го Турк. държам. Как се отваря? Той на къде трябва да отиде? Брат, Дръж го там, дръж го там, дръж го там. Карай. Не, дръж го. Я чакай, Дръж. чакай мой да може. Виж, Росто, какъв примерен модератор съм, говоря с хората, очакват. Айде, продължавай. Откъде? Ма хора ли бе? Да бе, има един турчин тук. Къде? Абе, не! Стрима? Какво сте? Чакай, къде са другите? бе? Само ние ли се мъчим тук Нищо на няма. това? Ами, Нищо аз се няма, боря пикнеш, да имам не един падна. зрител. Имам един зрител в Twitch. Ами, Къде е тръбата, Иво? Иво, тръбата ето. къде е? Ето я тръбата. А то с варел какво го правим? Трябва да скачиш на него. Май да Синя. разкажеш. Пети, я проверя аз как се чувам, как ми Трябва да има две тръби обаче. Къде е втората? Аде. Чакай да съм мютна, да не чувам. I like Ukraine, my friends. You like Ukraine? Why you don't like Bulgaria? О, ти си спомня. Ето къде е била Ето другата. тук, ето тук. Wait, please. Обърнете тази трябва, защото да може да Иво, влезе. Иво, спри, и поспрете такова. Ох, Какво правя? Обърнете бе! Обърнете. май трябва да я Ало! държим. Кой избута Доставка на Кой газ! избута? Кой избута? Доставка на газ! Отворете вратата, доставка на газ! Той го блокира. Доставка на газ, отворете варела. Отворете. Ето. Айди другата. Отворете, Добре, отворете другата. вратата. Не мога да казват не. Пати, какво се Не мога да казват не. Не! Ставка на газ. Варела! Така, чакайте, не го пипайте, не го пипайте! На обратно Иване не. Да, знам, че е наобратно това правя, да не е много лесно. Аз имам буквално гледка Кой? на двата свята. Единия бута варел вика доставка на газ, тук гледам 4 души, една тръба не мога да сложат. Ето, готови сме. Отворете Айде сега обратно. вратата, трябва да се доставя. Тонката Няма развали! врата. Тонката Само развали! гледайте да ни... Не! Славе! Отвори вратата! Отвори Тонката развали вратата! тръбата! Али мога да Бръсен тролер! Тонката просто отида в една си тръбата за вкъщи си тръгна. Доставка на газ! Добре, беше забавно. Ехо, Газпром! Слушай. Ако и затворите вратата, Айде, ще Газпрома бъдете в другата за врата, газ. Газпрома в другата. Yes! Свобода! Не направих нищо, само гледах. Добре, ти знаеш какво да правиш, аз ще гледам. Его е тонката в натуралния си хабитат, Скуби-Ду. О, не, той ще се обърне така, бе. Не. Стига си! Газпром, доставка на газ. Остави варела! Какво е това с гумей? Остави варела! Пропан, бутан, Не, тонка! Чакай, газ за готвене. Остави варела! Айде. О, Къде благодаря, е благодаря. тръбата? Трябва да я вземем. Как тя взема ни тръба? Тони не, Ами, Тони, аде. Тони. Тук взе. Трябва да се Пропан, качим бутан. тук някакъв. Тук долу какво трябва да е? Виждам, чакай. За тук ти трябва тръба. Знам откъде да взема. Ей, Малко горе е малко на трябва това, да ама трябва да я вземем. Чакай. Сега чакай. ще ви взема една прилича. Виж, Млане, дай ми екран как се прави. Там няма да стане, защото сега не може да влезеш. Абе, технология. Не.
Ето как ставало, ето как ставало, Буши. Аз го направих. Ласка, тонката идва, взима горивото. Стана ли това, което си мислех? С тръбата, с варела. Дръж го! Аз се качвам. Чакай сега, чакай. Те видя какво се опитва да направят. О, ма разбира се бе, варела трябва да го закараме. Ето как. Ми ето. да, това се опитвам да направя. Айде, давайте. Чакай, аз не мога да изляза от дупката! Помощ. Ще ме премажа! Абе, излез бе! Виж сега, строеж без жертви няма как. Трудова злополука трябва да стане. Той просто мина под него с едно лимбо. Трябва да има и малко трудова Нормално, злополука. като си направил пластилин. Чакай, че отива много натам. Доставка на газ, пропан, бутан, гоцарски газ, домакински газ. Природен газ. Не ми харесва как работиш, Тонка. Ане, нефта бе. Дай от нефта. Дай от нефта. Няма да пипаш нефта. Нещо не ми харесва работата ти, Тонка. Я бутнете още малко това. Помогни ми, Тони. Не, чакай. Чакай. Ай, ужа. Абе, разкарайте оттам! Ох, Беше бошката. Тонка не го бутай! добре, защо псето троли? Кой ни го е да крадил? Седолно. Падна. Бях долен да умреш. Мъки да носи. Не! Стига! Не! Варела ще падне. Пусни ме! Варела няма как да падне, има си скърка. Ами... Тонка! Хванах си ли бе? Браво на кучето, браво! Пусни ме! Браво на кучето, Браво, давай браво, сега момче. сложи го, да. Джеси! Това не ме пуска, Джеси, моля те, издърпай! Мартине. Да пръч, бе. Дърпай! Имам твой пак. Дърпай! А, играем в по-път. Ти? Кой е следващия? Отказвам се. Мой там. Айде там. Айде, бе. Лотър не. Отказвам се. Няма смисъл. Така не ще умра пряк. Така не че. Лотъра, за това ти казах да си прибереш пушката. Пусни ме. Пусни ме. Няма да те пусна. Не си моя партньор. Къде съм? Аз Бабата съм ми! някакво. Абе, кой падна върху мене, бе, ще в майката? Пички! За мен. Виж, куче! Абе, Пъчка. какво снима, бе? Не, Между другото неща, не доева. Чакай, ще ти помогна, ще го свалим. Не, пусни се за пъчката, куче! Чакай, Ай, отиваш и ти. стой тук. Джам. Падаш! Трябва да вземем нещо, да, дайте си. Падаш! Свали го! Защо? Как ми държи Чакай. вълтото? Ако се хвана за задника на ТОС... Падай! Аз съм те прегнал. Влади, Падай! я да видим дали ще стане Не. да... Ако дойдеш тука. Да. Чакай да се кача на тебе. Падай! Свали го! Така. Как да се кача? Иво! Чакай, имам идея. Айде! Просто трябва да се хвана. Аз се качих, Иво ще падне. Ей, шивната игра го е измислила. Ще му натира. Иво ще падне. О, да бяга от кучето. Не! Добре, трябва ни нещо, което... Къде е О, пропан ми да бе, това трябва да го дръпнем бе. Ох, че сме прости.
Лека. Искам аз, искам аз, искам аз, искам аз, искам аз, искам аз. Айде, Ева, Искам да аз, режим. искам аз. Аз как да чече. Качи ме. Качи. Айде, давай. Не толкова много, не! Вика, не е толкова. Защо се върти? Абе, пусти се, бе. Искам аз да го запаля. Панар доле. Какво се случва? Искам аз да го Защо? запаля. Чакай, Искам аз. имам идея. Милан Бърн. Лайне, виж къде съм се фанал. Погледни отдолу. Къде си? Защо си там? Фанал съм се за въздух в момента. Не. Верно се държиш за Джеси падна ю. А, не, жива. Water. Help me. Чакай, Water. Не! Лайне, Пиян Лайне, съм. Лайне, не се за мен, проси се Ти за просто наркоман. Как да се Така. пада? Чакай, Да, ясно. проси се. Аз падна. Ох, Боже, я да го бутиш към мен. Какво ще кажеш? Яла към моята страна. Купиц. Давай. Купиц. Да ти фанах други раници. Така ще ви стигна Ба, като ми Вижте как съм фанал руската. Спайдермен! Дай, да се влеме. Дай, да се Опа. влеме. Обърках ми. Чао. Опа. На, бърте на нещо, като те побава. О, Иво, спокойно. съдигаме Спокойно много сега. скорост. Сега ще го дръпнем. Да. Иво, събираме много скорост. Давай надясно, давай, Влади. О! Оу, Браво. Ай сега дай нататък. трикшот. Трикшот. Чакай, Да. спри се да скочи пак при тебе. Да те фана. Никой да не го мърда, искам да го запаля това. Как съм африкан, бе? Как съм африкан? Пак. А, остай, после. А, бъртелешката. Дай да те помогна. Добър опит беше. Подай ръчичка, бе. Хвани ме. Иво! Хвани ме. Иво! Издърпай ме. Let me out of here. О, Тесно. брат. Абе, помогнете да ме издърпа. Ма те хванал ли си се? Това Не. заква няма. Пуснал къде съм си? се. Аре бе. Айде, бе. Айде. Айде, още малко, още малко. Нали Още си се малко. пуснал? What the fuck? Пуснал съм се. Еба ти да бе! Тоши, пас, Тоши. Влади! Влади, бързо! Хвани се горе! Хвани се горе! И аз дойдох. Паквата в газа! Добре, ето. Как се... Как не ги... Факвата в газа! Факвата! Не, той го спаси! Не, искам вътре. Чакайте, имаме още един. Ча, и аз трябва да... Трябва май да запалим, да. Топло е. Запали. Защо ще го запаля? А, така, Искам много огъня. Искам много огъня. Вредно е. Искам. Дай, Влади. Не. Топ, още седи там долу! Браво. И сега аз... Тонк. Готови Тонка! О, живи сме. Не, тонка. Лайне, Хора, аз съм огнеупорен. Иво! Тонка, хвани се за Иво, моля те. Ако ти е... Джеси! Давай, Джеси. Пускам се. Не, Джеси! Какво си фанал, бе? What the fuck, къде си правих? Защо съм при Blue Collar хората? Чакай малко, чакай, стой, не мърдай. Не, това не се е, бе, това се Не, че Майка ти. Сега това трябва да го мръднем, нали знаете? Не. Круме, здравей. О, Влади. Не. Малай, Лоутър, не се пускай, лоутър. Мале, Тони, какво да прави, бе? Мале, как го застовари? Черепно-мозъчна травма. Оле, не! Не! изхвърча. Какво Мете прави се това? напредира. Не. Падни още един.
Тонка! Бързо, приди. Браво. Тонка! Пак ще го удари, не! Ау! Главата ми тонка! Дърпай! Дърпай, бързо. Главата ми тонка! Тонка главата ми! Спри! Тонка! Джеси! Имам идея. Айде! Не съм така, чакай. Ох! Добре. Сега. Water. Ау! Сега трябва да сме много бързи. Той ни я вижда дали ще падне нещо. Не, Тонка! Да, падне. Добре. Трябва да сме много бързи. Сега в момента, в който падне... Давай. Хайде, бе. Бъдете готови. Чакай, хайде. Бързо. Не, честно! Ще разкачай, скачай! Не! Той ще ме събои! Спри! Не! Концентрация горе, спри! Опа, стоп. Помощ! Давай. Стоп. Тонката иска да му Не убие! бързи. Хайде. Тонката му... Не, Хайде, още малко минавай, трябва. бързо. Ма не бе, трябва ни варела. А варела ли Май. трябва? 100%, що ме така пада. Дай препрасти някъде. Абе, той не пиял ли си? Чакай! Значи каишка. Да. Ухапа бе. А? Не! Той Ето, ни да, вакцинира трябва ли да се от бяс? Случайно. Иво, къде си? Бяс каишка със сигурност. Water. Помощ! Абе, стига сте питали варела, бе. Мога сега изнасилва варела, моля ти се. Ах, по-хубаво, Ама тупец това си на това куче. Даже и Рима има. Привет, чак ти я се качи ми го бутти назад нарочно ли? Гати са бутьорите. Ох! Water. Water, не кажи. Бързо към Water. Water. Абе, Не мога да Не успях! Не, съжалявам за постъпката си! И пада. не, аз съм на следващото ниво. Трябват ни две тръби. What the fuck? Къде си бе? Реално трябва да се самоубиш просто на правилното място. Как да го набута там? Break the ladder. Лане, виж къде съм, брат. Къде си, бе, брат? Влади, виж каква пътка си имам. Искаш ли я тай? В тази пречка. В тази пречка, Влади. Тази. Я, къде висиш? Дяволите. Той не е на правилното място. Още продължаваш да висиш там. Вижте къде са тръбици. Трябва да щупим това. Катинара. Мисля, че е време да... Бати шамар. Виташе. Хора, вижте, обяд. Вечеря. Ето е вечерята. Ти да не си китай случайно. Ето го, носа тръбичката. Дебе! Ела тук на скарата. Ела на скарата. Добре, Бързо ще Който е свърши. правилно. Ще свърши бързо. Спокойно. Чакай, Рости. Фанил, Сега ще го оставим. Ела тук. Само трябва да го говорим. навътре. Защо аз ми съм първи? Защо аз ми съм първи? Айде на хот-дог. А, така, готово. Почти. Дигни малко. Така. Спри да ме риташ, вътре! Сготвихме, айде. Абе, пусти! Стоп! Пусти! Остави на мене, пусти! Не, аз ще се оправя. Готово. Помощ!
Ау, Аз съм се ти пускал, ма. защо не му излязам? Ай сега Кой ме взимай си държи? прави. Ми извади пречката. Сега си... You will feel your consequences. Аре бе, Кой ме сопачи държи за такива. тиквата? Пусни ме! Това са бута. Не, защо? Ау. Разкарай се! Разкарай се! Падна. Помощ! Помощ! Защо? Помощ! Я ще тръбата. Далеч! Пусти, пусти, куче! Куче на ислама, пусти! Не! Айде сега. Айде сега долу. Се стробвали, пазали долу. Пускай! Не! Лошо куче! Лошо момче! Лошо куче! Не! Не мога да се впада по дяволица, какво се случва? Мама! Пана държи, лане. Не! Пана държи. Рости, защо бе? Искам тя да фана за Опа, почти за стигна. газете. Не, Опа, даже. Чакай бе, то нещо не е наред. Че, не, моля се, завърти, бе. Абе, Пусни, пусна го! Не съм аз. Трябва да... Не! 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 Ей, куче! Ела тук, куче! Не! Джеси! мама ти. Джеси! Помисли си! Джеси! Ти Джеси! не влиза там. Това е грешка! Грешка е! Пусни. Джеси! Джеси, пусни ме! Джеси! Лутър. Ще се понесеш. Последствия. Джеси! Джеси! Не съм виноват! Къде е другата? Не съм виноват! Ти ми извади пречката. Ще ми се боиш панталона! Не бях на това! Не бях аз! Беше Скуиду! То беля, бе. Няма помощ. О, не. Беше Скуиду! Беше Скуиду! Той си сметка от него! Влади, надупи се. Не! Джеси! Джеси! Ба! Дай го това. Стой. Стой. Беше младо. Иво. Абе, Тука. Джеси! Това се случи, когато слушаш в час, Джеси! Аеродинамика, щит! Шамар! Какво се вече случва? си... Не! Чакай. Ох! Ау, Набутай това. Как тримата са Набутай това изсипат си сред- върху? Набутай го това от Дълга средата. Иво. Ето и набутай главата на пишката тук. Къде? А то това реално няма да ни трябва повече. Виж. А, не! Ох, чай, стреснах А се тука? от тонката. Аз да си избирам Влади. Не, далеч от мен. Айде, Влади. Далеч от мен. Не го Далеч пипай! от мен. Далеч от мен. Далеч от мен. Далече. Айде, тримата бизнесмени. По-скоро двама Помощ. бизнесмен, агенти, това психопата от... Да. Вижу като зомби ходи, ела тука. Ела ти покажа къде отиваш. Зомби може така да прави, а? Зомби може така да прави, а? Може така да прави. Оу! Абе, разкарайте ми се от трапата, ще ми е баб майка. Може. Нещастни педераси ми да е баб. Тук съм сигурен, че ето това... Значи обаждам се на зооконтрола да те приспът за винаги, казвам ти. Спря да троли. Абе, разкарайте ми се от трапата! Ето това Да. трябва. Бялчо. Абе, Бялчо! разкарайте ми се от трапата! Айде, виж. Айде, започваме. Айде! Сега трябва да запушим тия двете. Айде, Влади. Оле, това ли е трябвало да стане през целия път? Не Ето, думай. чакай, ето това. Ето, сега ще фанеме. Чакай, аз имам до едната част. Не бърза, аз имам едната част. Опа. Чакай, Някой чакай. да види тая трапата, че наляво. мога да се. Ето, служи другата. Спокойно, Видял ли, разказвай. малък? Ела тука. Той Тони! след малко ще кикне. Пусни, ще те... Ела тук. Не, Иво! Иво, Лошо не! куче.
Хайде, готови Аз сме, геле. готови сме. Айде. Нека. Джеси. Не, не. Да. Хайде, писка ми отрави, бе, майко. А, газ, Казахме 200 пъти думата Джеси, ей. газ пропан. Кой иска газ пропан? Газпром, доставка. Доставка от Газпром, ей. Къде са тази тела? Ами... отзад. Пак там. Айде, Айде. Иво. Опа. Айде, Иво. Ще те помня винаги. Ау. Защо има толкова трупове вече тук? Лотър. Не, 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 не. Защо се чешам? Не мога да се фана, защо се чешам? Лотър, кажи. Влади, готов ли си? Скок? Качи ме горе, качи ме горе, Браво. качи ме горе. Сега трябва да махнем... Можеш, вярвам в тебе, качи ме горе. Трябва да махнем... Спирай пишката и тога. Може да ни О, да, трябва. момент, чакай. Защо си въркам газа? Момент, Джеси, има проблем. Такова, шизофреник, Абе, моля, тусите обратната тръба, бе. Да, имам дислекция, имам Перфектно. дислекция. Момент, Готови сме, готови сме. Айде. Джеси, Джеси, извиняй, фанахте за твоята пишка, Джеси, извиняй. Момент. О, добре, чакай, да. Добре. Влади, Оли, помогни. Не, кой го покава? Нещо видях, че падат там. Не. Просто да използваме това. Някой да жива рева, не. Виж, сега ще го измислим. Абе, сте бутали Някой варели. ма смазва, между другото. Ти си от пластилин, нищо няма. Интернета ми се насра. Айде. Ох, как мотор. Петя, много ли сме смешни страни? Интернета ми се Между насра. другото, да, аз просто ще напикая някакво. Аз мога ли? Ти можеш ли да ме инвайтнеш пак, защото ми се насра нета. Чай сега, Да. Роската ли ма дърпа или Иво? Не съм аз. Я, Добре. Айде, я на... психо. Инвайтите. Кипчо. май. Ти беше Лион, нали? Чакай, аз влизам чрез Иво, май. Май мога да влязам. Път на вентилото. Ох. Ах, бе, стига ти го бутали, това ще ми е бабата. Абе, дай твърчам стената директно. Е така. Ари, какво беше това? Чай, ще пробвам през инвайта на тебе. Аз не те ли инвайтна? Изчезна ми, не знам защо. Ох, не. Чакай. Invite friends. Газпром тук. Заповядай. Влади. Защо не Айде, ми Влади, я излиза? се панеме за ячичка и започваме. Сега, той го бутнете плътно до стената. Малко назад го дръпни. Хайде, малко назад, да не се удря в Сега колоната. вече съм кранист. Излизаш, че си ми офлайн. Ох, Аз съм винаги направим офлайн. Да, ама не ми е такова. Абе, направо са качети на това, бе. Качети са на Пращаш червените ми пелети. Аз инвайта, ще ви обаче мръдна инвайта не с крана. излиза. Качети са на Да. червените пелети, аз ще ви мръдна с крана. Там Влязох, трябва да влязох. видите къде. Наляво, май. О, боже, влязох и какво виждам пред очите си? Какво? О, Не! Качети са на червените пелети. Влади, само ти остана. Аз падна. Качети са на червените пелети. Абе, пусти за $5. Fucking me, I hate lions! Има бяло, защо има смок? Смок. Това не е смок. Давай, дръпни ма. Смок. Ама само дай другите де. Айди. Абе, той тук като се Владимир, право ще Владимир. преобърни палетите, бе. О, не! Къде тя? Качи са, мръдни мишката надолу просто, бе. Томката пак. Не, С двете ръце, с двете ръце ще паднеш. Искам на това. Не, моля те. Часи. Всички ли са качихи? Влади, Влади. Лайна, Да. виж крана, виж крана.
Петя, Инвестмен! чуваш ли ма? Петя, Била нагоре. Да. Айде, Вали. споделяй. Е, Вземи линк, споделяй. Какво да правя? Ти още не Вземи си линк, Няма споделяй. какво да прачам. Направи Айде, качете Няма се ви. какво. на някой Качете се на Той няма да влезе червените. да гледа, той не е айде, уча. Влади. Айде, Влади. Айде, Влади. Болеца, поне мене в дигни. Ма стойте на едно място! Защо се гъзеше Джеси? Хванете Парите се, не хванете са се толкова за земята. малко. Хванете се за земята. по-хубаво. О, да, да, о, Хареса ли ти Уолтер? Какви са тия титанични разстройства, бе? Никой не мърда, вие от мърдани падат. От мърдани О, падат. майко, на ход. Раят. Раят. Швеба, майка. дърпай го за косата, дърпай го за Ивана, косата, обихти рекорда. дърпай го за Какво, бе? косата. Обихти рекорда за най-много мъже. Да. Това е нищо. Ама сега аз ще падна след малко. Продължавайте и аз падам и ще му мислим. Ако продължавайте и аз ще падна. И аз ще падна. Казах, че аз ще падна. Ех, ще ти еба, мама. Чукай го, Мали, има вече. Мали. чукай го. Не спирай. О, да. Защо ми се качи на гръб? Айде. Като си играе. Къде отиваме? Не, пляската ми, пляската ми. Защо ме бе в бъс? Добре, кой иска да го мърдам? Роси сили. Айде. Айде. Айде, мами. Айде, маминото. Айде, Той искам давай. да видя какво правя. Давай, Чакай. давай тръпти, бързо. То отказа, бе. То не иска. Отказа. Защото те се развалиха тръбата. Влади, кой ще стане ако... Ох. Те се развалиха тръбата. Моля, върнете тръбата на местото й. Ма чак, тя много клипна в... Лявам. Той не ти ли развали тръбата? Или Очаквам. на... Здрасти! Не, разкай се. Защо си? Хайди. Защо ти щупен гърба? Бошка. Серов остана, брат. Айде. Ха! Скачай. Скачайте. Не! Лотър. Лотър, скачи, Лотър. Yes! Айде сега и другите. Не, Тони! Не! Защо си тук? Какво правиш Тони. тук? Пусни ме! Пусни ме! Пак ми чупихте тръбата. А, така. Това Айде. бери го. Качвайте се за червените билети. О, аз нямам нервите това да го играя. Тони! Не! Влади, Това реално да да са са Влади. Разкай се. Мали. Какво се случва до мен? Не! Уолтер, Тони! Тони! Уолтер. Ще падна! Тони! Ти си на моята надежда! Тръгваш! Едвам ти тук до тук! Не искам да падам! Тръгваш! Някой да ни хване! Аз ще пусна нарочно, стой. Не! Защо? Защо скача? Защо? Мале, трябва да сме тук. Да, трябва да сме от тази страна. Не, паднах! Не! Не, съм с тонката! Дай ми го това. Дай го това. Моля те! Крана! Крана! Моля те! Моля те! Тонката! Ама вижте, бе. Тони другиран ли си? Ти сега ли го разбра? Не, Тони, далече! Тони, разкарай се! Не! О, не мога. Не! Не! О, не, той топката е тук!
Само ли е виенско колело? И аз ще возя. Айде, навие. Да, въртележката, дай да те повозя, не давам следващата, много да готино. те тормози. Къде си? Не! Добре. Ване, къде си? Иде. Няма да ти кажа. Кажеш къс от мен, изчати я нада. Ябата! Няма да ти Енко кажа. Вана. Какво? Не си ме видял. Това не е тонката. Това е някой... В тази игра Той не знае къде сме. нямам нерви да играя с тонката. Той не знае къде сме спокойно. Защо ще чеше? Не, аз имам такова сърбима гърба, гледай. Гледай, мога да си помага. Чакай да ти помогна. Опа, глава! Ама не ми чупи главата. Хареса ми шапката, исках я. И аз имах една такава. Не, дойде! Лоренцо. Защо не работи колелото? Защото някой го спря. Кой Сигурно го Том спря? с да ни Не избяга. бе, в момента такова. Това В е момента Борите слагат за новата живота трава. Къде е насам? Ау, Помогни ми да го Работи измесим си, и това е. нека работи. Кирици отгоре. Отгоре ли си? Не, е тук. Подавам се насам. Намести го А. от другата страна. Тонката ме преследва. Май трябва да го вдигнем. Спокойно, Леонажите отърва Тони. Ела тук. Ела тук. Ама той не Я го спи, вдигни. а той е зад мен. Чакай, Тони? ела при мен и дърпай. Или Това е той това ще не е достатъчно. Колелото, защо не работи колелото? Трябва ми. Кой е бе Варела? Помогни! Стига! Какво правиш? Какви са тези бакшотове? Мали! Нацели го! Хора, аз съм глична. Абе, Иване, и ти да. Аз съм отгоре. Аз ще топвам. Троши с бакшот. Гледай. Оп. Разбивам си главата. Живота ми е нищо може. Било нарекла на секси жената. Мамко. Тонката! Мале, тръбите. Тони, кой турмоз? Тонката разби тръбите. Тонката разби тръбите. Тонката разби тръбите. Как го гони като все едно е Фреди, бе, човек. Все едно сме май за Фреди. Помощ! Бачо, помогни ми! Помощ! Не! Хвани го! Ама да ядосваш гостите ни. Ела тука. Куче. Хвани тонката! Не, what the fuck, той хвани хупа! Това не е честно! Много е хлъзгав, ей, като сардина. Хвани го! Защо? What the fuck? Тони, в името на отца и сина ти ще бъдеш екзекутиран. Абе, Това е да нека имаме Final свят Boss. от тази игра. Довиждане, Тони. Съм пожертвахме се. Изчезнах. Внимавай, заваряла ми, внимавай. Ще го хвърлят! Симба! Къде трябва Трябва да го бутнем върху той другия, според мене. Чакай, трябва да го завъртим. Аре, Симба. Тонката си свърли? Не се свърли. Не. Бати не свърли. гърдън. Бати как с... Леле. Абе, Леле. стоп. Това ще падне, by the way. Ще падне. Чайте сега, по посока на часовниковата стрелка ли въртим или обратно? Защото едни ти въртат Бях го обратно. наместил! Така.
Айде. What the fuck, Тонка, не. Тонка. Айде. Работим. Работим. Тонка, елат. Изяж го. Ти Защо ще си Тонка без да бъде разиграй с теб. толкова? Той падна! Не! Ей, ти се пускаш. Не! Взимам и западам. Не, той падна! Не! Кой размеси Бал, този як си бал? варелка? Бау. Кой му скуба опашката? Не мисля, че това така се прави с варелите, между другото. Нали викаш по-правилно да ги ебем? Тонка, не. Тонка. Не, Тонка. Тонката ме не ми харесва. Не знам ляля. Не, ще си спъгля. Дали можеш да говориш с нас? Аз след малко рейдж квитвам, само че... What the fuck? Или рейдж квитвам What the- тонката, едно от двете. Не, спирам. Айде, Тонка. Айде, Тонка. Отидоха си. Аз Тонка погрижа за него, вие работа. Какво Така, му направи? ще съм- Да ни го... Ще съм сигурен, че не се прави Я чакай, така. дай да го изправим този варел. Я го махни това варел тук. Скучно ми е Влади елата, а той го няма. Дай да го изправим, да бъде прав. Пускай се. Здравейте. Чакай, Мартин, имаш ли Human Fall Flat? Не. аз в момента. Я, стой така, да никой да не мърда варела. Даже някой Така ще да му- ама- застане и да го държи. За всеки случай. Аз го държа. Че трябва да си оправям стаята, пък стаята ми е в пократително състояние. Вижте, Той новия- някой... Иван отиде свали парче. Тонката. Няма Нали? нужда да го А, държиш повече. Аре. Имаме трабат. Тонката е нормален. Ох, Рангеле. Колко аз не си ги направя тия работи, някой друг. Тонката, аз мисля, че изгубих няколко кила от притеснение и пот заради него. Кортизола ти През е... цялото време бях Моят с кортизол е стегнати много задни висок. бузи заради него. Чакай, трябва да уместим и тая. Тая тук да издава. Айде, готови сме. Сега ще я бъдеш там. Сега кой какво се случи? Ето така трябва да стане. Да, трябва да ни изстреля много бързо. Това падна! Не дори не трябва да ни стрелва, то просто го разби. Това ли трябваше да направим? Ба, Да го овердрайвнем. ма ти докато... Трябваше. Тонка, ти го направи, ти бут на вайла, сега ти ще паднеш в вайла. Значи Разбихме или... толкова просто нещо. 2 часа се мъчим да го направим. Направо By the way, аз вярвам. бягах от тонката. Нямам... By the way, аз... Оф, не. Аз се занимавах с... глупости, така. Тук не. Тонка, айде. Айде, Какви ниво съм го гледала. Ами пусти ма!